какво става, хора? Както ви обещах, ще играем Brawl Stars с хак и 100 000 джема. Първо да си отворим всички кредити. Да си вземем от Battle Pass-а. Така. Взимаме си ги. Точно така. Отваряме легендари. 100 000 парички, така. И ето като цяло нашия свят. Първо да си отворим 10 стар дропа за късмет. Набързо. Нахвам малко. Набързичко, бега от тук, бе. Бега, какво натиснах сега? Ще се върна, когато го оправим. И ето, рестартирах играта. Така. Опа, какво е това? Така да се стара дропа. Тук пък не дава Battle Pass. Аз буквално от Battle Pass вземам само кредити и си отварям стар дропи. Защото с джемки и другите работи някакво правя. Аз имам всички скинчета. И така нататък, брат. Да. Няма смисъл да вземам другите неща. Само стара дропите, легендарите и това е. Пари сега не знам що ви е. Добре. Така да... Ето, този скин ми е любим. Само да го покажа. Скин. Герой. Ето това. Трябва да има една щука, но не знам коя беше. Не си спомням. Гад. Според мен за нокаут най-добрия ето Леон с ето скин. Принцип са ни същи. Ето вижте във всички квестове, всички скинове. Така, пускам се на нокаут. И в миналото видео, което може да гледате в канала ми, ви показах как да си инсталирате този хак и след всяка игра, дали е победна или не, той ви дава Battle Pass. Ох, момента. Лека, брат! Брат! Майко! Не видим съм, къде съм. Никой не знае, браво е, брачет. Така. За 3 игри. Кой съм аз? Ето съм.
Лека балъци. Сега се филна. Не, брат, разкриха ме. Добре, поне ги водим 2-1. Победихме ги. Отказвайте се още от сега, брат. Левкайте. Чети в партито. Максим много ма дразня, брат. Ще иззале по един. Ара умри. Антей. Браво. И ви дава 100 купи на всяка победа. Ето вижте, пак ми даде. Батъл паса. Така. Да, точно. Така. Да, започваме пак. Като го имам също, да много смешно. Лад, тия са. Трябваше аз да си взема да споменах. Ма тия аз ще са много бъгави, че не стават за нищо. Опа, аз се сприема в храста. Сприем се в храста. Брат, откъде поникват тия изроди, бе? Опа, кой съм аз? Каза се, че ме разкрихте, бе! Аре, отрепи го той, бе! Браво, бе, машина! Браво, анимиран! Аре, бе, брат, вие сте ми надеждата, бе! Аре, бе! 5 часа ще ги трепити, бе! Аре, бе! 2-1, бе! Аре, бе! Брат, настран си! За нищо не сташ! За това не го Аз ще се крия, батко, чувай да се биш. Бихте ли ми двойника, бе? Опа, добре. Чувай, сега си брах човеката. Вие двойника ли ме? Кажете ми, бе, честно и почтено, бе. Деци, бе, деци. Не се прави. Какво си мислиш, че съм кьоров ли мао? Аре, че ли готова, браво, бе, машини. Да, знам, съм като спортен коментатор, брата. Какво се прави сега? Опа, дед. И ти си дед. Къде съм? Ето му, ти му видя, браво. Аре, бе, нов 200, бе! За нас, бе, брат! Браво! Така, що са пардосъм? Видиш, бейби шот пред крив макарон. Baby shark, tak. Daddy shark, Grandma shark, Grandma shark,
Брат, казал да ти би един токацата преспевал Пипър ли как беше? Перка ли как? Ай, сети. Сега ще разбера как. Влизам в шопа, баче. Ето така. На тая ли бе, брат, бухалката? Умри ме, кучко. Той е герой слаб скин. Е слаб. Брат, за нищо не стаже. Женищо женищо. Ако искате да се изтрия всички приложения, за да се изтегля Fortnite, пишете 50 коментара, брат. И 1000 лайка. 100 лайка и си такова. И чисто почтено стегля Fortnite, се трия всички приложения, брат. Брат, Fortnite, лека. Брат, защо? Аре, нов носи бе, боткане. Бот! Мамата ти стара кротва. Ти за нищо не ставаш. Чао, вземам си Леон. Или някоя друга легендарка. Ето е буса. Дали ще е добре? Така. Но, добре си, бе. Против Fortnite. Брат, за нищо не става това. Пълен слабак. Брат, за нищо не ставаш. Аре, бус. Брат, за нищо не ставаш. Казвам ти учителю почтен, брат. Сега. О. Тъй. Шеле. Бус.
Брат. Чува се сега с кой да игра. О, Едгер. Герът ги прави на леща. Брат, много ми се спя. Брат, те стрелят отдалеко, аз казвам на... Да! Да, знаеш, каса левка, брат. Ти ме уби, бе! Ти ме уби, бе! Ти ме уби миналия път, бе! Смотно! И аз сега те убих на катастрофа! Еса. Ще ги отрепа. Също ще отрепа, бе, ще, бе. Отрепеца, е. Някой да отрепи другия и да се свършва, бе. Аре, бе. Аре, бе, джигитаец, пази се. Джигитанор. Брат, не ставаш! Не ставаш! Взеха им 50 купи! 50 купи ми взеха, бе, неграмотни. Та пунгер, ненаситен. Пунгер, ненаситен си, ей. О, наблюдаване на най-готин брат. Цак. И отрепа. Но не. Провокация. Да отрепи. Брат! Ти ме уби това, знаеш ли? Знаеш ли го тъпита моя? Аз те питам, ти знаеш ли ма? Ти знаеш ли ма? Аре сега ги отрепите с двамата. Отмъсти за твоя брат! Хайде, папо. Честър, чао. Чао, бачо. Браво, нищо не ставаш, бе! Брат, удри го, бе! На пъти!
Опа. И хора, за финал мисля да отворя 10 омега бокс. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Даже от 5 на мини 10 стар дропа. Опа, без да искам. И до тук мисля да приключвам. Айде, чао, баце!